Чът. Изобщо неуспешен дебют за Светослав Петров начало на етър. Двобоя се разви по много любопитен начин. Със сигурност има от какво да бъде недоволен на Светослав Петров от неговите футболисти. Затова бързаме да му дадем думата. Господин Петров, на първо време, какво липсваше на етър в днешния двобой, за да се стигне до този доста тежък резултат? Липсваха много неща. Не искам да навлизам в детайли. За съжаление, много неща липсваха и най-жалкото е крайния резултат, защото прекалено много голове и най-лошото, това, което ме притеснява, е начинът, по който допуснахме головете. Предстои ни много работа, наистина, но това, което не ми харесва, е отношението. Говорим една седмица, да, верно, времето не е било кой знае колко много, но концентрираме се, говорим върху определени неща, върху определени моменти в едната и в другата фаза и получаваме голове точно от нещата, които искаме да предотвратим. Ще работим. Матчът започна лошо, след това обаче намерихте начин да отбележите вратата на Хевър и второто по време отново започна много лошо. Тотално се промени, вярвам, концепцията за Иви за втората част с тези рани и попадения. Не, за първото по време не мога да кажа, че се промени. Пак индивидуална грешка. Изпуснахме се човека, който ни отбеляза гол при корнера. След това мисля, че така стояхме равностойно някъде до към 25-та минута, 30-та мисля. И след това започнахме прекалено груби грешки да допускаме в играта ни в защита най-вече и да си изпускаме много лесно хората. И завършика беше ясен. Усещате ли напрежението, което има в клуба? Виждаме и феновете нормално да са недоволни след това място, където за набор. Да ви кажа честно, първо, аз не искам да коментирам до какво е било досега и какво е било преди, но самия факт, че допускаме 5 гола на собствен терен. Няма как да няма напрежение. Абсолютно нормално. Мен лично ме е срам, че отбора ми изглежда по този начин и че допусна толкова леки голове. Дали съм работил една седмица или една година или един месец, няма никакво значение. Ясно е, че треньорите носят отговорност, но аз няма да позволя повече да се случи това нещо. За това ли оставите голяма част от футболистите? Наказание ли бе това да останат на терена и да правят бегови упражнения? Не, просто не можаха да си направят бягането по време на матча и трябваше да навакса след матча. Какво трябва да промените от тук нататък? Точкови актив липсва. Това може би на първо време трябва да се промени. Точкови актив и играта е най-най... Тоест, точкови актив ще е вследствие на много други неща. Но най-важното трябва да променим отношението си към тренировъчния процес, към мачовете. Трябва да сменим главата, чип, както се казва. В България всички, нали, говорим, че трябва да сменим чипа. Най-вече това трябва да сменим. Всичко друго, ако се умеем да го направим, ще се промени. Ако не, няма стане нещо. Оптимист ли сте след няколкото дни, които прекарахте в клуба? Оптимист съм, естествено. Аз винаги вярвам в позитивното и мисля, че с една добра работа, с една добра подготовка. Играчите разговаряха и с феновете. Вие, ако трябва да им кажете нещо, какво би било? Аз мога да се извиня за начина, пак казвам, по който изглеждате. Играчите заслужават да отидат вътре сред феновете и да се разберат с тях най-малкото, но сега, в момента прекалено така, всички сме афектирани, нормално напрежението. Трябва просто да си изчистим главите и да се променим. Хубавото е, че има пауза, в която ще имаме време да поработим. Надявам се да не изглеждаме повече по този начин. Благодаря ви, пожалуйста.